Опит 104. Здравейте, вие сте с рубриката Дете и род. И днес ще си поговорим за една доста интересна тема, поне според мен. Значи, на мен ми се е случвало... Как сега? Нека започнем от там. За какво ще си поговорим? Да, днес си поговорим за приятелството сега и след години. Когато едно приятелство е здраво и всъщност не се крепи на два косъма, на 22, всъщност това е едно здраво приятелство. А едно приятелство, което се крепи на два косъма, не бих казала, че е едно от най-добрите приятелства. И всъщност едно приятелство, когато сме по-малки, тинейджери още, е доста възможно да си казваме, че се крепи на 22 косъма, то да се крепи на 2 косъма. И всъщност в момента хората са, по-скоро тинейджерите, от моето поколение, поне според мен, доста си менят мнението. И според мен казан дума е хвърлен камък. Какво си казал, това е. Всъщност, мои приятели, за съжаление, не ги интересува дали са казали нещо важно и дали ще го изпълнят, или не им е важно, докато на мен ми е важно. И Тоест на теб ти е важно, като обещаеш нещо и като кажеш нещо, да седиш за това нещо и да го изпълниш. Като обет. И какво? Какво искаш да ни разкажеш повече по тази тема? Докато родители, вече по-старото приятелство... Имаш предвид приятелството на по-големи години? Да, на по-големи години. Приятелството съм виждала, че е доста Стабилно? Стабилно, да, точно така. Стабилно и доста... Когато кажеш нещо, то се изпълнява. И според мен това е част от това, че сме по-малки. Но аз си мисля, че и не само. Да, но аз си мисля и аз това си мисля. Защото всъщност мама ми разказа, че на нея и се е случвало точно, не точно, но подобни ситуации. В подобни ситуации е била и... Когато съм била на твоите години, това ли имаш предвид? Да, когато сме били тинейджърки и всъщност и двете бих казала, че доста ни е ядосвало и аз много се чудих преди защо това се случва. Не само на мен, но защо това като цяло се случва. И разбрах, че всъщност това е сляпата лоялност. Да, т.е. ако можем да обобщим казаното до тук, имаше един период от време, в който ти страдаше, че приятелството ти не се получава по начина, по който смяташ, че трябва да се получи. Да. С едни доверени отношения, с спазени обещания, с честни думи. И това те караше да не се чувстваш много комфортно. Докато един ден не си поговори с мен и всъщност не разбра, че аз имам почти идентични ситуации и случки в своето тинейджерство и съм се чувствала по доста идентичен начин. Да, и всъщност разбрах, че и на мама и се е случвало. И разбрах, че не е случайно и на мен така ми се случва. И... Тогава аз какво ти казах, помниш ли? Реално ти ми разказа по-надълго и на широко какво ти си чувствала. И всъщност на доста от участъците ни се съвпадат чувствата, емоциите. Точно така. И да. И какво ти казах тогава, помниш ли? Много неща ми каза. Казах ти, че си свободна да бъдеш себе си. И да правя това, което за мен, това, което си мисля, че е добре и че не трябва да повтарям моята скъпа майка. Да, макар ти да ме повтаряш несъзнателно, да. Нали? Но реално това така ме освободи и смятам, че... Промени ли се наистина нещо за теб? Да, смятам, че съм доста по-осъзната. Случва се до ден днешен. Напълно нормално е, но така като знам, че се е случвало преди на мама
някак си знам как да постъпа, къде да отстъпа, къде да... Свободна си да утвърдиш свой собствен начин на поведение и отношение относно приятелските взаимоотношения. Да. Това ли имаш предвид? Да. Добре, значи тези разговори, които имаме помежду си, явно са ценни. Вършат работа. Да, дори понякога да се караме на такива разговори, защото аз към... Мама много се притеснява, честно казвам, дали съм добре, дали... Защото тя имала едно доста така неприятно тинейджърство относно това за приятелството и тя се притеснява да не ми се случи това и на мен. Обаче аз съм се научила да го чувствам, да съм тъжна за 10 минути и след 10 минути да го има това, но да си кажа, има още много време, това не ми е първото и последното приятелство и реално така да се осъзная. И да бъдеш себе си. Да. Да бъдеш свободна от тези неосъзнати обвързаности. Да. Помежду ни. Супер. Много интересна тема, Кристи. Благодаря ти за това, което ни сподели. И аз благодаря. До нови срещи. Чао!